зрители, сега се спускам по една карана опеня пътечка. Тук съм горе на ВИК-то на Хамам Баир. Не е чак толкова карана пътека от мене. Може би второ каране ще имам тук през времето до сега. Е класическа крос-кънте пътичка, много бодлима. Мале. Бодлягите действат яката. Тая пътечка ще ползвам сега в момента само за придвижване към една друга пътечка, мини даунхила така наречения, оттатък този баир. Днеска реших просто така за разнообразие да мина от тук. Значи много дълго време не съм минавал с колело по тая пътечка. Мухите още от сега не изкочаха. Страшни гадинки, ей! Гледам очилата от време на време да ни паднат. Те. Сега така. Я, да видя. Може ли да се минава?
Но трябва да се почистиш. Че от тук също може. То толкова много пътеки започваш да забравяш понякога къде какво има. Добре, че се сещам от време на време. Много приятна пътечка. И тук чак някой с кола идва. Кола, джип. Не издържат, не издържат. Страшни са, бе. Навсякъде са, бе. Сега на там. Днеска ми се въртка обаче, въртка ми се. Много ми се въртка педалченца. Перфектно. Днеска времето не е много слънчево в момента, но иначе е добре, общо взето. Кеф има. Приятна температура. 7-8 градуса.
всичко изсъхнало вече. Днеска го дават цяла нощ и утре целият ден да вали голям дъжд. Ужде, ще видим какво ще стане. Този път може да се сбъдне прогнозата. Ще видим. За сега аз използвам сухото време и да се направя една тренировка. Може би последна за тая седмица. Ще видим какво ще е времето. Дано да не е така. Дано сълта неделя да има някакъв прозорец там да може да се кара. Каквото стане. Семейта, аз без това почти всеки ден съм на някъде, че и не пука много-много дали няма да карам 2-3 дена. И ще си почина малко. Иначе е готино. Всеки ден през ден да се кара. Някой път повече, някой път по-малко. Зади си каквото се прави. Много обичам късите тренировчици, като днескашната. Така за кратко време, набързо, чат-чат-чат. И се изкепваш набързо. Постръмни по какви да не терени, нагоре-надолу. Малеко гадно мириш тук. Лека по лека пролета, както се вижда от дръвчетата. Идва. Любимия ми сезон. Мегунчо. Мегунчо.
Това беше кълбач. Прилетащата птичка. Военните имат учения днеска пак. Стрелкови учения с войниците. Този път не е с танкове. Още малко стана. Thank you.
Залива, видиш тук плочите. Браво. Челките. За малко да изтърва тук. Извинявайте. Thank you.
забавно, мен. Ха-ха! Да, лека, бърза тренировчица. Малко от малко, ако се беше се огледал, нямаше да е лошо. Що трябва да се огледаш? Какво ти пука, бе? По-лесно да не гледаш на никъде, много ясно.
кажи. Подара ли сега? Няма нищо. Те видях, извинявай. Аз съм падал, Де се притеснявам. Не, извинявайте. Нали? Няма нищо, няма проблем. Лек ден. Аз нямам сърце. Благодаря.